Аз се изправям срещу насилието над жени, защото никой не заслужава болката. Изправям се, защото всеки човек има право на щастие. Изправям се до теб. Изправям се срещу кошмара на жертвите, срещу болката, страха и отчаянието. Аз се изправям, защото обичта между хората е над всичко. Аз, защото децата имат нужда от щастливи майки. Изправям се, за да не ви е страх.